Винаги съм предизвиквала себе си. Така започнах да се гмуркам, така станах капитан на кораб, така се научих да карам мотори, ски и всякакви други неща. Аз занимавам с бизнес и с изкуство. И двете са започнати с много чисто сърце, без желание за печелбарство. Бизнесът ми е свързан с платформата за работа с лидери. Всеки месец даваме поне по една добра причина на младите хора да останат в България. Втория ми бизнес е свързан с производството на рекламни материали и текстилни продукти. А изкуството ми е, виждате го, вие сте в моето ателие. Завършила съм търговско-банковата гимназия. Първия ми досег до предприемачеството покрай учебно-тренировъчните фирми, които създавахме с моите съученици. Покрай тези фирми се озовах за първи път в Щатите 2010 година, където спечелихме международен панаир. И също така участвахме в едно глобално бизнес състезание, което също спечелихме и се върнахме с много награди. Моето тръгване е било с ясната идея, че аз бих искала да живея и да се развивам в България. Тогава бях едва на 21 години. Конкретната идея и възможност дойде от една програма. От няколко хиляди кандидати избраха 30 българи, които да заминат на пълна стипендия и аз бях един от тях. Тръгнах 2014 година, за да следвам в Бабсън, в Бостън, където завърших една предприемаческа програма. Имахме възможност да си говорим и директно с инвеститорите, нали? Защото крайната точка на един предприемач е да реализира проекта си, в общ случай да го продаде, за да стартира нов. Трябваше да създадем бизнес, който след това да продадем на инвеститорите. И това реално се случи. Тогава за първи път в живота си влязох в коуъркинг пространство. И то в меката на предприемачеството. Това като концепция много ми хареса. Върнах се от Щатите, си направих мой си бранд за коуъркинг с мой партньор Христо Тенчев и така станах предприемач. Тогава станах посланник на френска организация за поощряване на иновациите и предприемачеството и показахме няколко български стартъп компании на глобалната им среща в Париж. Тези компании се развиват много успешно и са едни от най-разпознаваемите в българската предприемаческа екосистема. Усетих, че ми липсва една подправка. Така изпитах нуждата да допълна тази липса на знания, ориентирайки се към Франция, където следвах финансов мениджмънт в университета в Бордо. Тък му бях навършила 20 години и станах член на Асоциацията на българските лидери и предприемачи. Срещнах много единомислещи, готини хора, с които решихме, че има смисъл да се събираме. Много бързо разбрахме, че към такъв род срещи има голям интерес не само в рамките на организацията, но и извън нея. Проектът беше доброволчески. Това много определя типа хора, които привлича и типа хора, които са въвлечени в него. От година на година, вече 8, даваме трибуна и възможност на читавите хора в България да споделят опит, да споделят знания и по този начин да стимулираме младите хора в България да се развиват и да откриват в себе си лидерското. Лидерите на България са хората, които движат хората на България и икономиката на България. Това е истинското лидерско семейство на България. Лидерите, които вече са развили бизнеса си и сега се намират в среда, в която собственият им успех вече не им е достатъчен. И търсят начини да дават обратно и да връщат обратно на средата. Започват да ги дразнат неща от типа на дупката на улицата, неработещия светофар, недоброто здравеопазване, лошото образование в училищата. Това са темите, които започват безобразно много да ги дразнат и търсят платформи и механизми, с които да помагат и да допринасят по-голямото извън тях да се подобрява. Идвайки на едно наше събитие, човек си връща надеждата в младите хора и в България като цяло, защото вижда в публиката будни очи и най-важното будни умове, които задават смислени въпроси. Осъзнаването, че тях ги има, е всъщност причина много хора да останат в България и да искат да са в България и да инвестират парите си в България. Аз избрах да съм в България, защото тук ми е корена. Навсякъде, където съм била, съм се чувствала като чужденец, странник.
За мен България е прекрасно място, има всички условия да се развива бизнес, да се създават смислени проекти, човешки ресурс и капитал това да се случи и си заслужава да сме тук.